И здравейте на всички, ние сме в Legend PvP, това е спална. Това е Warp Free. Ето. Аз съм VIP. Да. Ето. Кит. Имам си VIP. Това е Warp Food. Може да се телепортните. Warp Vival също има. Така. IP ще го има в описанието на сървъра. Много е як сървъра. Аз ще оцелявам тук. Ето тук е Ant. Тук е Nether. Да си взимат XP. Там като бъдете и Money. Пари, нали? Ето. Излизате и ще излезете. Warp. Сигурно жайла си го знаете. И отиваме на евент. Евент сега няма да имам, искам да го покажа. Хубаво е станало. Ето го виждате. Така правят евент. И това е от мене. Да не съм ви помогнал. Аз не съм ви помагал, само ви казах сървъра. Влезте, играйте с приятели. Овнера си е много добър. И това е. Бай.